Здравейте, приятели! В днешното видео ще си говорим за раждането на моята дъщеричка Майя, за това защо трябваше да родя секцио, а не естествено както си исках, и бързо ли се възстанових, как се възстанових, болеше ли. Да, общото всякакви такива интересни готини неща, така че ако темата ви е интересна, моля продължете да гледате. На 27.2 на бял свят се появи моята прекрасна дъщеричка Амая. Роди се 3 кила 260 грама, изписаха я 310 в перфектно здраве. За съжаление нямах много време да запиша видео, в което да си говорим по тази тема, защото когато аз реша да запиша видео, тя моментално се забужда, просто явно не иска да записват видеа повече. Едно от най-хубавите ми преживявания ever. Тя се роди на 27 февруари, като ние разбрахме, че всъщност тя ще се роди на 27 февруари, 3 дена преди това, по време на женската ми консултация при доктор Николова, в което ми беше казано, че плацентата се износва и че ще трябва да прибегнем към секцио. На мен тази новина не ми хареса много, защото аз исках да родя естествено, но когато просто има медицинска причина за това, да, налага се, и когато си майка, въобще не мислиш за скалпела, не мислиш какво ще става след това, как ще те режат. Просто когато тя ми каза тази новина, аз бяха ми добре, няма проблем, кога го правим. Тя каза, какво ще кажете за събота. Казвам кажете, защото аз по време на последната консултация бях с моя мъж, който беше шокиран, меко казано, от новината, защото на него му стана малко лошо. И помня как се хвана за стола, който беше пред него, и попита, извинявайте, ама за тази събота става въпрос или за следващата събота? На мен още първия път, като чух събота, ми беше ясно, че става въпрос за тази събота. Тоест, ние след около 3 дена щяхме да ставаме родители официално. Като се прибрахме, почнаха разсъждения. Той ми каза, бебо, знаеш, това ни е последната вечер сами, без бебето. Аз казах, да. После му викам, ти представяш ли си, след 3 дена ще си имаме тук едно малко човече. Общо ето тези 2-3 дена, които имахме преди събота, ни минаха доста бързо. Помня, че когато пътувахме към клиниката самия ден, и двамата бяхме много шокирани. Моя мъж засне почти всичко, от пътуването до там, до вече почти изписването на малката, но това са кадри, които мисля, че би било редно да останат за нас. Не мисля, че е момента да ви споделям въобще където и да е било, защото крайна сметка мен не ме интересуват нито гледанията, нито лайковете. Наистина, предполагам, че супер много ще се гледам, но просто не намирам смисъл. Тъй като влезнахме в клиниката, ми направих изследвания веднага, настаниха ме, всичко беше наред с изследванията и следователно можеше да се премине към секцио. Доктор Николова не да ме види преди операцията. На нас ни беше, меко казано, малко натопорчено, на мен и на таткото. Тук е момента да кажа, че таткото присъстваше на самото раждане и беше с мен за една нощ в болницата. За мен това беше изключително важно, както и за него. Знам, че сега са трудни времена и че някои клиники не допускат придружител. Пък даже не съм сигурна дали въобще сега допускат придружители, но просто аз имам паник атаки от болници най-вече. Затова
Просто за мен наистина беше по-добре това, че той присъства и той сам ми изяви желание за това. Помня пъти от стаята, в която бях, до място, което трябваше да ме режат. И да, всичко по време на този малък, кратък път ми беше замъглено. Почна така да ми се вие свят, викам се, ох, Боже, с каквото съм се хванала. Но да, стигнах там, сложиха ме койката, казаха ми леко да се приведа, за да мога да служат по-добре. Бях чувала всякакви неща за тази опойка, че е била много гадна, много боляло, че иглата била супер огромна, някакви такива глупости, но мен изобщо не ме заболя, защото просто явно хората, които ми я слагаха, наистина си разбират от работата. Тук е моментът да отправя благодарност към болница Свети Лазар и целият екип техен. По-специални благодарности на доктор Николова за това, че постоянно ме обгрижваха и че благодарение на нея нямаше да имаме това прекрасно същество, което дори в момента ми е пред очите. Болницата е супер чисто, супер подредено, обръщат и страшно голямо внимание, храната, която сервират, е супер вкусна, всеки ден можеш да избираш от меню какво да си хапваш, то да бъде лично по твой избор. Първият ден, който бях на диета, въобще не усетих, че съм на някаква диета, защото всичко беше много подготвено. Стаята беше супер добре подредена и изчистена. Карате да се чувстваш като у дома си, което за мен беше изключително важно, тъй като, нали, пак ви казвам, аз имах паник атаки от болници и все още имам, нали, имам си паник атаки от болници. И за мен обстановката е от изключително голямо значение. Трябваше да седна, да си сложа двете ръце на двете колена и малко да се прегърбя. Дойде сестрата при мен и ме гушна доста силно, че да не мърдам, тъй като знаете, че по време на поставяне на тази опойка не трябва да се мърда. Това е от изключително голямо значение. Слушах всякакви неща за тази опойка, как боли, колко голямо била иглата. Ами, честно да ви кажа, изобщо не се обръщах да гледам каква е иглата, защото точно в този момент не ми трябваха допълнителни стресови ситуации. Но пък като усещане не усетих нищо буквално. В смисъл, чак нищо не е, но нещо като все едно щипване леко, което не беше болка за умиране. След това ми казаха да легна. И ми казаха, дигни си единия крак, после другия и така, докато постепенно започнах да не чувствам почти нищо. Казвам почти, защото повечето майки, т.е. повечето жени, които ще бъдат майки, си мислят, че едва ли не е като ти сложат опойката и не спираш, досещаш каквото и да е от кръста надолу и по едно време ти вадят бебчето и всичко е перфектно, но не е точно така. Аз усещах доста неща, усещах издърпвания, може би аз самата съм по-чувствителна към болка и затова си усещах така повечето неща, но в крайна сметка бебката извадиха. Този момент направо, аз даже сега като си спомня цялата настръпвам, ето може да видите, ако не, то не се вижда всъщност, но да, моментът е супер емоционален, аз се разплаках, бащата, който присъстваше по време на раждането и беше доста близо до мен и на него така малко му се насълзиха очите. Няма как. Просто в този момент това е такава емоция. Аз не мога да сравня с нито една емоция, която съм изпитала през живота си. Мъжа ми присъстваше през цялото време на операцията. Само в самото начало не успях да го видя и доста така се стреснах. Той дойде, понеже чух, нали, вкарвайте ме, но не, ще стане малко лошо. Понеже аз, нали, както казах, имам паника така от такива неща. И помня, пулса ми се дигна много високо и ми сложиха нещо там в системката.
може би някакви наркотици, не знам какво беше, но да, би трябвало да му успокои, за да се почувства малко по-добре, ама не ми помогнаха особено, но въпреки това явно нещо са сложили. Да, представете си без тях какво щеш да е. Щеш да е страх и паника. Да, след като извадиха Пепка, питаха ни как ще се казва, ние името го бяхме избрали много-много преди това. Почнаха явно да ми връщат нещата обратно в мен. И това беше още по-неприятно чувство, защото усещаш как се някой те натиска, пъха ти вътре някакви работи. Усетих на тук притискане нагоре към ребрата, което беше супер гадно и даже по едно време помня, че направо не мога да си поема въздух. И след това ме преместиха на такава масичка за бутане и отидох в реанимация. В реанимацията си пак бях сама в стая, моя мъж дойде 5 минутки след това. Добре, че беше той, защото честно да ви кажа, болките при свиването на матката бяха отвратителни. Той ми говореше някакви смешки, забавляваше ме и общо взето не ги усетих как минаха тези часове. По някое време докараха и малката. Тя беше обита в пеленка и имаше бяло навсякъде почти. Беше супер, супер, супер сладка. Така гледаше ни и се чудеше какво става, нали, какво се случва. И тогава успяхме да си я видим така за първи път. Леле, супер сладка беше. Направо нямам думи. Мина се времето, преместиха ме вече в моята стая, където трябваше да си бъда с мъжа ми. И нали, те ме накараха просто да стана, за да могат да ме преместят от леглото в реанимацията в една количка, с която да ме пренесат до стаята. Помня, че когато се изправих, за да могат да ме сложат в нея, всичко ми се замъгли и ме теглише на една страна, цялото тяло ме теглише наляво. И чувствам, че направо гравитацията ми играе супер, супер гадна роля в този момент, защото просто ме притърпваше наляво супер много. Да, отидох си в стаята, не спах изобщо, бях просто толкова развълнувана, че въобще не ми се спеше. На следващия ден вече ме накараха да се изправя. Пак така ми се замъгли всичко, пак започна да ме тегли на една страна, обаче се изправих и с което супер много се гордея, после си легнах, нали, но се изправих, което беше от супер голямо значение. Това, което мога да посъветвам бъдещите мами, е просто да се изправите колкото се може по-бързо, защото на мен това изключително много ми помогна за възстановяването. Моя мъж също много ми помогна, че е там. А също така, ако имате тази възможност, сега знам, че са трудни времена, но ако има възможност, вашия мъж да присъства на раждането и да е с вас след това, възползвайте се, защото по този начин той може да ви помогне, може да ви помага със ставането и така да ви дава един стимул да се изправите и да се възстановите по-бързо, колкото и на вас да не ви се изправи. Защото, повярвайте ми, на мен изобщо не ми се изправяше. Просто, ако може да се лежа постоянно, това щях да правя 24/7. Но той ме накара така да събера силички и ми каза, ставай, ще правим разходка на коридора. Трудно беше, но се справих. Така общо взето го карахме няколко дни. Съответно, болницата го допусна с негативен PCR тест. Той излезе след това, съответно, за да празнува, за да почерпи. Няма как все пак да станеш татко, това си е голяма работа. Като останеш сам, вече по-трудно ти е да ставаш, но заради малката ставах и въобще не ми пукаше какво се случва с мене, боли ли ме, не ме ли боли. Просто като я чуя, че нещо зареве и скачах. Гледахме се там педиатърката деня преди да си тръгна, ми направи едно обучение как се сменят памперси, как се къпе бебе, какво му се слага, какви, как се маже. Не че аз я къпа в момента това е основна работа по принцип на татко и
аз само му асистирам. Благодаря на това, че ставах и така не спирах почти да се движа, тъй като аз съм един много активен човек. И аз това казвах на моя мъж сега, как няма да мога да ставам от леглото, как няма да мога да си ходя напред-назад, тъй като аз дори като съм си вкъщи не се спирам, въпреки че не мога да тренирам. Вече на четвъртия-петия ден просто мочех вече да си правя всичко, беше ми малко по-трудно, но пък се възстанових супер бързо. Даже като ме изписаха от родилното, бях на високи обувки, понеже аз много обичам високите обувки и нямаше как да се сдържа. Да ви кажа, ако трябва да мина през него отново, ще мина, както вече ви казах. И не съжалявам всъщност, че родих секцио, защото мислех си, че 2 месеца буквално нямаше да мога да стана, да си гледам детето, ще ми бъде трудно, но всъщност не е така. Като си в ръцете на правилните специалисти, всичко е възможно и аз буквално като се прибрах вкъщи вече бях готова да си гледам детето. Да, беше ми малко по-трудно ставането и лягането в леглото. Ако легна, после изправянето е супер тегаво, но когато става въпрос за Амая, въобще не се замислям и ставам от раз. Не вярвайте на тези работи.